Здравейте хора, аз съм Хибридо и днес ще ви покажа, ще ви демонстрирам как се използва, знаете какво е това, енергийният прах, енергийната напитка под форма на прах. Така, значи ще оставя линк долу в описанието от сайта, от който го поръчах. Нека да започваме. Значи това представлява самия енергиен прах в това малко пликче. Идва също и с листовка. Сега ще я прочетем заедно с вас. Предполагам, че четете така. Начин на употреба. Аз не искам да ми е забавно, нито весело, нито енергично. Една лъжа ми костваше много неща, които са любими и нужни на моята душа. Съвестта ми не спря да гризе моето сърце, защото аз съм някой за някой. Аз съм важен за някой. Аз съм някой. И съм нещо за мен. И не мога да си позволя да се разтопя. Дълбоко съм отвратен. Не знам какво ще стане, щом си тръгна. Ще остана без възможност да се върна. И сърцата на лицата ми любими ще изтръгна. В какво по дяволите се превърнах? И не благодаря. Друго забавно не искам да търся. Здравето ми не е безплатно. Не съм го намерил на улицата. Вече не е забавно. И не искам сухота в моята уста, нито земята да трепери под моите крака. И страховете ми да шепчат. Не искам на сутринта да си спомням, че забравих, че изоставих собствената си воля и свобода. Мама беше права, че не трябваше с теб да излизаме, но надявам се, че да си добре. Надявам се да намериш
смиреност в твоето сърце. Тя е някъде в теб. Не благодаря, не искам да ми е забавно, нито приятно, готино, прекрасно. Аз съм путка и ще откажа твоята покана. Не желая да се докажа. Не искам да се размажа. Аз съм путка.